И здравейте хора! Вие сте с DAB TV. Здравейте хора! Ние сме DAB TV. Дано ви харесало началното интро. И сега ще снимаме две теми в един клип. Нека такова нещо. Ага. Едната тема ще е Бимбъзъл, а друга ще е важната информация за нас. Това ще е нашият нов канал, който го започнахме От преди една седмица мислене. И чак сега може да снимаме. вчера смятахме да снимаме, но Времето ни изпревари, докато отим до... и батериите така леко паднаха. Да, но това е друга тема. Та важната информация е, че и двамата имаме опит в влогърството и решихме да започнем да снимаме заедно и да видим дали ще стане нещо. Надявам се. Да. Другото нещо, мен му познавате, както и него. Ако не му познавате някой, аз съм Стиван Найденов, 14 години. Аз съм Митко Илиев, пак на 14. Може леко... Бимбъзълът ще го направим във формата на една игра. Аз му задавам 6 въпроса и ако той не познае, аз му избирам какъв бомбон да яде и по същия начин той на мен и така. Докато не направим по 6 и нека да започнем. Така играем камък, ножица, хартия. Изляхме в момента тук да ни е по-лесно. Да. Играем камък, ножица, хартия. Кой пръв ще задава на други, който победи задава въпроса. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Подявам. На колко години ми беше Португалия? На 3. На 2. Избирай. Трябва да приготвим пакетчета. Айде, Не повръща. това тути фрути. Да. Или мръсна чукар, зависи. Готвили сме си малко кола за всеки случай. Обичам да се забогатствам. Той сега съм аз. На колко години за първи път целунах момиче? 4. Не, 3. Иху! Избирай. Яко ли? Какво е? Супол. Е загубо. Не бе, брат. Добре, питай. Вкусно да ти кажа. Да. Колко е дълъг на папарка? Ето. Не толкова се. Диаметър. Къде я знам? И Шаян видял са, избирай ми. Кучката храна е много хубава, нали? Да, здраве. Сега не ми се иска да съм куче. Той е искал ли са? Това сигурно там някакви си На коя дата съм роден? Мериш на кучка храна. Коя дата съм роден? 28 марта. Август. Не, юнуарен съм. Избирай. Вкусно. Тучи фрути. Бати. Ме ми се падна. Чура. Тучи просто било вкусно, до сега не ми се пада. И аз искам да ми се падне. Не спориш. Значи. Имам куче. Момче или момиче? Момиче. Нали? Yes! Ей, пак ти ще яде. Но сега говоря. Добре съм. Останаха повече 3 въпроса. Разпълва. От кога се занимавам с футбол? От 5 годиш. Бах ти пак.
Давай, казвай. 4, 9, 5, 2. Какво трябва да го пукаш? Не. Пуканки или разгледница. Пуканки. Бах, яко. Впрочем, на мен все не ми се памня нещо лошо. Добре. Супола за те беше вкусно. Кой ми беше първият телефон? Само марката искам да ви кажа. Кой ми беше първият телефон с тъцка? Само. Не. Ещи се. Олеле! Как ли трябва да имам? Едно на едно за сега. Аз трябва да си избера, бе. Айде, така. Тук или ще трябва или тако. Или лайк. Лайвичка. Пушач. Между другото, опитвал съм трева, като малък. Мен няма Днес на бим бузилото е оцелило точния вкус на трева. Давай. В момента на колко години и месеци съм точно. Точно. Ти са прецак, където се казва месец. Тъй, че се научи. Ама ти па не може да смяташ. 14. Не, така как смята. И 4 месеца. И 9 бе, пак 4 не става. А вярно ти беше? Yes, сега ще го гледам. Айде, няма ли да ми изгледаш кучешката храна? Айде, качам нещо в магазин. Сега като се пали пудинг върху. Какво е? Не ти Кучешка. хареса. Кучешка. Пудинг. Ах ти тук е, бе. Та... Направихме 7 минути видео, което кой знае колко ще го изрежем. Та сега... След този въпрос. Аз сега до тази част не се знам. На колко години за първи път гледах Хари Потър? 9. Колко? Да, бе, човек. Ти ще кажа, няма ли си какво е Хари Потър? Чел съм всички книги. Малко време. Миналата година и по-минала, като имаше световно, за кой борба? Световно. Германия. Две да едно за теб. Беше. Какъв избери ми? Гледай, брат, че искаш да се отървеш от Софоли. Аз си гелом. Бле! И пак? Нещо хубаво няма да ми се падне. Като първи клип се залагаш. Аз след пак трябва да се знам. Да, последния въпрос е най-важен. Ако го позная... От колко време кой обича повече? Като 7 годишен кой обича повече? Кола или фанта? Кой? Спрайт. Само да. Кой? Фанта. Yes! 2 на 2. Сега... Зеленкото искам аз да капна. Сега моят въпрос ще е шапка. Така. Лайм. Брат ти... Все никой не може да се оцеля хубав. Един хубав искам да имам. Тук всички са хубави. Бебешки кърпички или кокосите. Искам кокос. Кой му бил хубав е? Та така. Последният въпрос. Колко гаджета са имал до сега? Три. Да, ей, тапак! Ооо, 3 на 0. Искаш да ти кажа бройка? 13. Тия два бомбона, те са и двата бели. Ето.
А, Ще ги издадем. дали казва, че правим? Не, как 14 код. Как? Този Той път, карточката си пусне. този път аз ще дам. Да, пътят от пода. Аре, бе. Да, виж. Не, кот. Открихме Америка за първи път да ми се падне нещо вкусно. На здраве. Слава за Нитко и победителя. Знам се. Равни сме. Не, ще му са равни сме. За сега. Ако искате да си купите такива бомбони, Не ги търсите при нас. да, продават ги много в Пловдив. За най-близко. Беше от нас. Надяваме се този клип да ви е харесал. Ако е така, thumbs up нагоре. Абонирайте се. И графикът ни за клипове ще бъде Или събота, или неделя. неделя, да. Тези два уикенда, защото сме втора смяна и няма как, но като стане първа вече, по-засилено ще има клипове. И това беше от нас. Да му видеото ви е харесал и Ключ. да се забавлявате с тактика.